Днес тръгваме на пътешествие из приказните кътчета на България. Първата буквичка от азбуката е А. Кой град се сещате с буква А? Айтос. Айтос е старо селище, основано още от траките. Останките от 3 кули са от средновековната крепост Айтос, което означава орлово гнездо. Следващия град е Бургас с буквичка Б. Бургас е втория по големина морски град в България. Тук се намира най-голямото българско пристанище, няколкото природни резервати и защитени местности, антични и средновековни селища, Черно море и ежегодните фестивали привличат множество туристи. Следващия град е град Варна. Той е най-големият морски град. Разположен е на Варненския залив и край Варненското езеро. Най-южната и централната част на града се свързват с Спаруховия мост. В града може да се разходите в красивата морска градина и да посетите делфинариума. Г като Габрово. Габровци са известни с любовта си към хумора, с ежегодния си хумористичен карнавал на хумора и сатирата, със своето машиностроене, с многобройните паметници, мостове и дълги улици. Габрово е един от най-дългите градове в България. Д като Добрич. Градът е предпочитан от много хора заради доброто му разположение и близост до морето. Известен е из градския парк Свети Георги, който е един от най-големите градски паркове в България и на места той разполага с напълно непокътната природа. Е като Елена. Има много легенди за град Елена, но една от най-интересните е за двама млади влюбени. В нея се разказва, че на Еленския Балкан се извивала пътека, по която минала щастлива двойка. Девойката се казвала Елена, а момъкът Самуил. Разбойници нападнали сватбата на мястото, където сега е град Елена. Похитителят не намерил път към сърцето на девойката и тя паднала при Конашкия мост. Ж като Житен. Селото се намира в северозападната част на Софийското поле, в полите на Стара планина. На юг от селото тече река Барата, а на север река Блато. Почвата там е много плодородна. З като Златни пясъци. Територията около курорта е уникална със своите растителни видове и крайморска растителност. Тя е обособена като природен парк. В него се съхраняват застрашени и защитени растителни и животински видове и има изградени 5 туристически маршрута, които преминават през стари чешми, кътове за отдих, места с очарователен изглед към морето. Можете да видите малко копие и на Айфеловата кула. И като Ихтиман. В града има исторически музей. Намира се в центъра на града. На фото си в него могат да се проследят различни етапи от историята на града. Сред експонатите, които могат да се видят, са съдове за бита, народни носии, характерни за града и околността, както и дрехи и лични вещи на ихтимански герои, участвали в Първата и Втората световна война. И кратко като Йорданови поляни. Тракийска крепост Калето се намира в едноименната местност Йорданови поляни на село Лесичево. Крепостта има овална форма, а крепостната стена е изградена от камъни без спойка. К като Казанлък. Казанлък е център на Розовата долина. В града се намира най-голямата и най-добре запазена в страната тракийска гробница, включена в списъка на ЮНЕСКО и Музеят на розата. Казанлък е център на розопроизводителен район с вековни традиции при извличането на розово масло и на други етерични масла, като мента, лавандула, босилек и невен. Л като Ловеч. Ловеч е един от промишлените центрове на България. Застъпено е производството на кожи и кожени облекла, хранително-вкусовата промишленост, производството на ръчни и електрически инструменти, велосипеди и мебели. Развива се традиционното производство на зърнени култури, месо, мляко и зеленчуци. М като Мелник. Мелник е най-малкият град в България. Днес основен поминък на населението са винопроизводството и туризмът. Традиционно почти всяко семейство отглежда лозя и произвежда вино за собствена консумация и за продажба на дребно. Н като Несебър. Културното наследство на Несебър е запазено в 5 музейни експозиции. В старата част на града е имало около 42 църкви, от които по-малко от половината са открити от археолозите и консервирани, а действащата е само една. Други са по-запазени, те са превърнати в картинни галерии. В началото на квартала, в новата част на Несебър, се намира истинската мелница на града, която сега е вградена в хотел. О като Обзор. Обзор има най-дългата плажна ивица в България.
цели 14 км. Обзор е едновременно на Българското Черноморие и в Стара планина. Близо до града в планината се намира минерален извор. П като Пловдив. Пловдив е вторият по големина град в България. Той е избран за Европейска столица на културата за 2019 година. Девизът на Пловдив е древен и вечен. В Пловдив е построен най-големия спортен център в България. Може да се разходите около гребната база, да посетите Стария и Новия град. Една от най-големите забележителности на града е античният театър. Р като Русе. Русе често е наричан в България малката Виена заради многобройните сгради, паметници на културата. Жителите и гостите на Русе имат възможност да се насладят на архитектура уникална за България, а девизът на града е град на свободния дух. С като Созопол. Созопол е разположен на няколко малки полуострова в южната част на Бургаския залив. Той е най-стария град по българското черноморско крайбрежие. Градът е разделен на стара и нова част. Туризмът е ключов в икономическата характеристика в най-новата история на Созопол. Т като Троян. Троян се намира в планински район. Археологически разкопки свидетелстват, че този район е бил населен още през бронзовата епоха. В близост има няколко хижи, които са притегателна цел за любителите на планинските преходи. У като Улънци. Селото е разположено на левия бряг на река Вардар. Разположено в близост до античния град Стоби, землището на Улънци е заселено от древни времена. Според предположенията, старият Стоби се е простирал от двете страни на реката. Ф като Филиповци. Филиповци е село в Западна България. То се намира в община Трън, близо до Перник. Х като Хисаря. Град Хисаря се намира в централната част на България. Там има цели 22 минерални извори. Всички води са бистри, безцветни, термални и с приятни питейно-вкусови качества. Ц като Царево. Вече ви се ходи на море, нали? Царево е град в югоизточна България, близо до Бургас. Той се намира много близо и до град Ахтопол. Ч като Чирпан. Чували ли сте за този град? Името на Чирпан се смята, че произлиза от римско име на селището и е свързано най-вече с извора Текир, около който се формира градът. Историческите документи дават основания да се смята, че градът е съществувал на сегашното си място от началото на 15 век, което е много отдавна. Ш като Шумен. Шумен е разположен в Шуменското поле и притежава изключително разнообразна природа. Щ като Щъркелово гнездо. Щъркелово гнездо е вилно селище на брега на язовир Искър, много близо до София. Там е тихо, спокойно и живописно. Районът е идеален за почивка и туризъм през цялата година. Като Ъглен. Това е единственото от над 5000 български села, чието име започва с буквата Ъ. Ю като Юндола. Юндола е село в Южна България. Погледнете само колко живописна природа. И последният град, който ще ви покажем днес, започва с буквичката Я. Ямбол. Град Ямбол се намира в югоизточна България и е разположен на двата бряга на река Тунджа.